Мамо, искам вече да ходя сам на училище. Мога да хващам автобуса. Имам съученици, които от 2 години се прибират сами. Аз ти обещавам, че никога няма да закъснявам. И много ще внимавам. Моля ти се, мамо. Много е опасно, няма да ходиш сам. Кастинг за новото реалити проекто. Няма значение външен вид, години или сексуалност. Ако си артистичен, интересен и с уникален талант, запиши се сега. Hi, my name is Maria and I am a Hi, my name is Maria and I am a professional actress. The Queen. And this. After my son has born, I didn't have time to work life as an act. Записваш ли ме? Записваш ли ме? Hey! Hallo? Hast du ein Problem oder was? Noah! Noah! Къде си, Noah? Други за закъснение да ме чакаш да че ще изкарам я клубиска. Всички ще ти се пресмиват. Защо? Защото си дебел. Това не искаш! Аз съм дебел, защото и ти си дебела. Мразиш ме! Мразиш ли ме? Мразиш ли ме? Аз съм за мразене!